накрая вдигна карта, за да покаже, че е повече човек от другите. Благодаря ви. Благодаря, господин Митев. Сега дуплика. Господин Костадинов, чакайте. Чакайте, господин. Този табак. Това не беше за вас. Ако не, чуто ще му разбира се. Моля ви се да си. Само ще прецени. Само ще прецени. Спокойно. Сега ще му разбира съседа. Седете си. Така, заповядайте за дуплика, господин Биков. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, господин Свиленски, сега се разконцентрирам така. Моля, колеги, дай се спра картата. Изчакайте, господин Биков. Браво, е. Колеги, малко се излагаме пред гостите, ако не друго. Аз отбелязах, че думите на господин Митев не е ясно към кого са адресирани. Но си мисля, че няма как да продължим заседанието в момента. Давам почивка до 12 часа. И само да информирам, че се открива изложба под наслов «Историята на Майчин дом в снимки и документи».